Добре дошли в гласът на приказките. Шепотът на листата. Приказка за лека нощ. В едно кътче на гората, където дърветата разказваха тайни на вятъра, живееше малка лисичка на име Лея. Тя обичаше нощта, защото тогава всичко притихваше, освен листата. Мамо, защо листата шепнат, когато заспиваме? Попитала Лея една вечер, сгушна до опашката й. Това е техният начин да ни люлеят в сън, усмихнала се мама лисица. Всяко животинче си има приспивна песен. За тебе са листата. Лея затворила очи и се заслушала. Шу-шу-ш. Листата й разказвали истории. За катеричката, която танцувала поклоните като балерина. За сърничето, което си мечтаяло да стигне до луната. За стария дъб, който пазил всички сънища в гората. И колкото повече слушала, толкова по-мека ставала нощта. Накрая Лея се усмихнала в съня си, защото разбрала, когато гората шепне, тя казва: всичко е наред, спи спокойно.